Фентанилът се използва като силно обезболяващо в медицината. Експерти по наркотични вещества предупреждават, че смесването му с хероин, кокаин или метамфетамин създава смъртоносен коктейл. Проблема се става на легалното употреба на фентанил, независимо чист или примесен с нещо, е, че той дава при някои хора много бърз и внезапен парализ на дишането. Това отношение той е много по-опасен от самия хероин, който прави нещо подобно. Фентанил е прочут с това, че малко дигаш дозата и просто спираш да дишиш. Основните производители на фентанил са големите химически лаборатории в Китай и Индия. Този вид синтетичен наркотик е предпочитан най-вече заради ниската си цена. Един пакет фентанил, ако го прекарате през границата, е еквивалентен, да речем, на 50 пакета хероин. Един пакет винаги ще прекарате по-лесно, отколкото 50 пакета. Вече има данни, че опасната субстанция е влязла и на българския пазар, след като са регистрирани няколко смъртни случая във Варна след употреба на хероин, примесен с фентинал. Затова правителството сформира нов координационен механизъм, чрез който да се бори срещу разпространението на наркотиците. Фокус ще бъде изключително вноса, организираната престъпност и разпространението на наркотиците, така че да се опитаме да се преборим с този огромен проблем. Фокусът ще бъде върху големите вносители, големите разпространители. От агенция Митници признават, че често са залавили веществото при опит за нелегален внос в страната. Последните една-две години имаме задържания на фентанил, за разлика от предишните години, тъй като този тип наркотично вещество не се употребяваше доскоро в България и аз искрено се надявам, че ще успеем този път да ги ограничиме. А експертите са скептични, че новият координационен механизъм ще доведе до по-добри резултати. Мерките на държавата обикновено са тъпи. Разбирате ли, не може да фанете некомпетентни хора, а държавата, това са масово адски некомпетентни хора. На границите никога не се залавя повече от много малък процент в никоя страна по света. Нека да не се лъжим. Това е невъзможно. В тая превенция, която държавата прави, има страшно много лъжи. Целта на превенцията, която в момента се прави, не е да спаси младите, да им обясни колко много и как качествено се грижи държавата за тях. Доклад на Европол от началото на месеца показва, че Европа е изместила Съединените щати като основен пазар за трафик на наркотици. За новините ОНР, Мартин Кирефейски.